А, а за какво? Слагаш си го така и си първо. Някъде е така на някакъв шкаф. Ева ли? Добро утро, хора. Днес е вторник, 9 май. Току-що се събудих. Часът е 8.40. Ще ви покажа какво ще закусвам, така че останете с клипа. Ето и каква е закуската ми. Много простичка, 80 грама овесени ядки с прясно мляко, 1,5% масленост и тези черните точки. Това е чия. Влезте в Google да видите чията за какво помага. Сега ще ви я покажа какво ползвам. Ето и какво е. Ето това пакетче семена чия. По една супена лъжица се слага, не трябва да се прекалява. Вижте в интернет за какво помагат. Закусвам и тръгвам на работа, защото в 9 часа трябва да съм на работа след това. Е, помярче! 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 Колко си грозен! Ай, тръгвам на работа, чао! Чао. 9 без 10 е, след 10 минути трябва да съм на работа. Днес ще тренирам гръб, задно рамо и трапец. Сега сутринта ще направя един прасец. Часа пристигнах на работа.
Сега ще снимам видео как се изпълнява горна лежанка с лост правилно, защото много от вас я правят грешно. Ще обясня основните грешки. Сигурно това видео ще бъде качено по-рано от този влог, така че надявам се да ви помогне. Базово е упражнението, затова снимам как се изпълнява, да не си нараните рамената с годините като тренирате, защото много от вас не обръщат внимание на това, слагат тежки килограми, вадят килограмите грешно, изпълняват го грешно и това след една-две години може да се отрази много зле на тялото, може да се контузите и това да е кариерата ви с фитнеса. Така че надявам се, че ви харесват видеота. Ще започна да правя влогове след един месец, когато обясна всяко едно упражнение как се прави, защото искам да помогна на начинаещите и на тези, които са напреднали и ги изпълняват грешно и могат да извлечат нещо ново от тези видеа и нещо полезно за тях. Така че благодаря за подкрепата, благодаря на новите абонати, на тези, които харесват клиповете и ги споделят във Facebook. Захващам се за работа, ще снимам на горната лежанка. Добре хора, вече е 10:30, час и половина от когато закусвах. Време е да направя прасеца. Защо правя прасец? Слаба мускулна група, наблягам го, защото ми е много слаб. Искам малко да го причупа. Така че отивам, преобличам се, няма да тренирам така и започвам прасец. Приключих прасеца, 11:15, ето го как изглежда, веничка, малък е, за това общо взето го правя, направих две упражнения, първото беше с 6 серии, второто е от 3 ъгъла, има го в по-стар мой клип, може да го видите, много съм доволен, сега мисля да направя и 100 напада предизвикателство. И това ще, след това ще обядвам, ще ви покажа обяда си и след обяд същинската тренировка, гръб, задно рамо и трапец. Готов съм и с 100 напада. Доста трудно беше, но сега ще ви покажа краката как изглеждат. Само след 100 напада, нищо друго не съм правил. Това е, утре тренирам крака, така че без педераски истории, показвам си краката. Ето, вижте как изглеждат, само след нападите. Доволен съм, доста прогрес имам в краката. По принцип съм и слаба мускулна група, но сега започнах да се фокусирам върху тях, да ги напъвам здраво. И съм сигурен, че ще прогресират още. 12 часа. 12. Сега ще ви покажа какво ще обядвам. Можех да не съм искрен, но съм искрен. Защо да лъжа хората? Мамка му. Защо да го правя? Можех да ви покажа яйца, улис с пилешко, както всеки един показва. Но защо? Що да ме лъжа? Показвам ви истинския си обяд. Ето и кафе. 5 цели яйца на дъното и това са сарми. Тоест ориз и 5 цели яйца. Това ми е обяда. Към 3 часа ще тренирам. С моя брат Велика Хайов Каритума ми показа, че трябва да тренирам и да се доказвам и живота, защото ако не се бориш, няма как да имаш резултати просто. Разбирате ли? Браво се!
да. Бокса не е моя спорт, но поудрях на крушата за кардио. Доста поти, както виждате, това не е вода, това е пот. В момента е 1:30, след час и половина започвам тренировката, така че останете с глава. Ай, дивна! Ана! Те е гистри направо! Графа, мачина! Флексни малко бицарка! Вау! Напред си като бицар! Какво ще тренираш днеска? 4:25, започвам тренировката с гръб, задно рамо и трапец. Оставете се от хлоба. Това се снима. Бегом! Yes! Браво! Кажи нещо за хора. Дай! Добре!
Давай. Браво. Дай, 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 дай. Дай още едно. Дай сам. Сто. Както видяхте, това беше тренировката за гръб, задно рамо, трапец и малко бицепс. Раздадох се на макс, така трябва да правите и вие, за да има прогрес, иначе нещата не стават, ако сте натурални. Борете се за мечтите си, не давайте на хората да ви объркат, не слушайте хората, вярвайте в себе си и никога не се предавайте. Часът в момента 19.56. След един час приключвам работа. Сега ще ви покажа какво ще ям. Придържам се към простичките хранения. Не е нужно да си осложнявате живота, да се мъчите с сложни диети и глупости. Може да се придържате и към прости храни, където ви вършат работа. Ако някой от вас се нуждае от хранителен режим или тренировъчна програма, моля да ми пише в имейла или фейсбука. Има линкове в описанието на клипа. Така че какво ще ям сега? Както казах, простичко е. Пълнозърни сандвич с малко спанак и телешка кайма. Това е 4 филийки, такива. Това ще ям сега. В 9 часа свършвам работа, прибирам се, ще ви покажа какво ще вечерям. Така че останете с влога. Ето е вечерята, 100 грама бяло рис с спанак и малко пилешко. Ще го изям това и сега е 9.16. Това е за днес. Доста добър ден, добра тренировка. Помогнах на колкото може повече хора във фитнеса. Показах ви как протича един мой ден. Кажете дали ви харесват влоговете. Ще снимам по-често. И ако ви е харесал клипът, не забравяйте да го харесате. Абонирайте се за канала и ще се видим в следващото видео.